Голден ретривърите са създадени като порода в Шотландия от лорд Туидмаут в края на 19 век. Неговата цел била да се получи вид с силно развито обоняние, който да е по-изпълнителен от сетерите и шпаньолите, които били използвани по това време за ловни кучета. В същото време лордът искал кучето да е лоялно и добронамерено вкъщи. Голден ретривърите обичат да са част от семейството. Те са много толерантни към деца и обичайно се разбират прекрасно с другите домашни любимци, в това число и с котки. Лоялни, послушни и с весел дух, голдените са идеални за домашни любимци. Голдените обичат водата и игрите в нея. Винаги са за, когато стане дума за водно фризби или игра с каквато и да е друга играчка във водата. Голден ретривърът се нарежда на 4-то място сред най-интелигентните кучета. Породата се обучава лесно и затова често голдените се появяват във филми и телевизионни предавания. Благодарение на своя интелект, силно развитото си обоняние и умението им да се съсредоточават, голден ретривърите се справят чудесно в спасителни операции и често се използват за кучета-водачи. Голдени държат рекорда за най-шумен лай, както и този за най-много тенис топки, носени наведнъж. Цели 5! Голдените са атлетични по рождение, те са много силни, енергични и издръжливи физически. Това също така означава, че се нуждаят от много движение всеки ден.